program. Здравей, YouTube, аз съм... Добре. Аз съм Лудницата 66. И до мен е Мания Дон 234, идея с Владърчето. И сега правим клип на един... на един сървър, готин сървър. Който искам да влезнете. И знам, че не съм си пачнал текчер пака. Как така, който иска да влиза, да настояваме. Да влизат. Знам, че не съм си пачнал текчер пака, стига си ми влизал в главата, Знам, че не съм си пачнал текчер пака и това е много готино, защото като дойде ти, още от началото, като натиснете и тука и ви дава тези неща, един меч. И това е много готино и затова влизайте. А пък аз нямам нищо, защото само еднима килваха. И аз имах 20 диамант блока. Защото е предсакан. И добре. Само... Върху лака е сървъра. Най-готино. И тук. Не, няма гости. Къде? Да, и това е някой пидирунгил. Ще купих бат. Тос купира! Купира! Да, купира ти грозната мутра. Прав се. Аз се съблича и че тук ще ми прешна. Мълчи, Star Wars. Аз съм Star Wars. Аз съм на войнитен коингит Star Wars. Аз съм джуджето на дядо Корда. И добре, така. Това и казвам. Бача аз съм най-готния. Сервера по-близко. И чао.